крайна сметка има и Цариградска конференция, в която става ясно, че Русия ще воюва срещу Османската империя. Естествено, трябва да кажа, че те са загубили Кримската война. Независимо от тази тежка загуба, независимо, че много европейски народи са против Русия в това време, те поемат този риск да тръгнат на една война с мощната тогава Османска империя, подкрепване и от Австрия, и от Великобритания, и от Германия, и ти се изправяш срещу цяла Европа, когато защитаваш българите. И тук именно героизма, тук е ролята, която играе Русия, която България трябва да даде тази почет. И сега новите демократи, новите политици се стремят всяко, което руско нещо, да го отричат. Нали? Да намират варианти, да го размиват, да доказват. Много хора в България съжаляват, че не са господари Съединените американски щати или Великобритания. Има и такиви хора, но това са историческите факти. Валери Симеонов да не е един от тях, който направи скандал, не знам под какво давление, че руският патриарх едва ли не е контрабандист, занимава се с незаконни цигари и с вино в полза на руската църква и че Ченге от съветските служби. Този случайен човек в политиката даже не искам да го коментирам. Кажете за Валери Симеонов. Не, нищо не мога да кажа. Дайте сега да ме карате. Аз на шега отдавя, виждам, че в някои от медиите излязло. Като казах, че все пак той е голям човек, вице-премьер, възрастен човек е. За родителската среща беше много силно. Еми да, защото сега аз го казвам в такъв смисъл. Не може, ние управляващите, верно, че носиме отговорност, но не може за изказването на лидери на други партии да носим отговорност. Не искам да го коментирам, защото, пак ви казвам сега, всяко нещо, имам чувство, се поставя така въпроса, едва ли не се очаква падане на правителство, разбиване. Мисля, че не е в интерес. И пак повтарям, това пък не е в интерес и на държавата. Ако сме държавници, мисля, че трябва да... Въпросът е дали някой не му е дал тази информация, защото той да я оповести, се е позовал на някаква информация. За всеки един от известните личности, както в България, така и в Русия, има информация, има и злонамерени източници. Аз не мога да твърда нито едното, нито друго, защото нито съм се запознавал. Обръщал съм се с уважение, още повече, да не забравяме, това е патриарха на Москва и на цяла Русия. Това, което се случи между вас и руски патриарх, има ли на вариант да... Вика, ако можеш по-близо. И вие казахте, че някой се опитал да експлоатира тази интрига. Кой се опитал? Истерични политикани, демагози, платени анализатори има и в Русия, и в България. Но както вече казах, има среди, които наистина експлоатират кризата в нашите отношения и нямат интерес тя да бъде преодоляна. Как гледате? Не трябва те да имат водеща роля в нашите отношения. Откъде идва тази криза? Вие за първи път ли я чувате? Ми години наред тази криза беше насаждане. Много години наред. Да говорим само и за изопачаването и преначаването на историята на щата. И от двете страни. И от България, и от Русия. А как ще коментирате думите на някои политици, че по този начин, чрез хибридна война, искат да ви изкарат проза ден президент? В такива спекулации не искам да се спускам. Аз съм президент на Република България. Много ясно го отстоях и на срещата с руския патриарх. Когато става дума за една институция като Руската православна църква и за патриарха, което това е най-голямата православна църква, трябва да има известна доза уважение. Даже аз атеиста изпитвам уважение, нали, към тази институция. Не може по този начин да се говори безотговорно. Първо, даже не мога на нивото да му дава оценки. Второ, трябва да ви кажа, че той е големият проблем на Бойко. Защото ако продължава да го дърпа за шлифера, нали, по този начин, има опасност тая така наречена тройна коалиция от националисти, вътрешните проблеми да рухне цялата коалиция. Няма да се извиня, естествено, защото виждам, че просто няма за какво. Аз не мога да, като български патриот, да допусна някой да идва в моята родина и да раздава рецепти или указания на кого да благодарим и на кого не. Ако се поставя въпроса за моята оставка, то си има начин. Аз съм заявил още в началото на моето битуване, бих казал като вице-премьер,
съм заявил какви са условията, при които аз ще напусна, няма да мръдна на сантиметър от това, което съм казал. Така че не съм се вкопчил в този пост. Този човек създава сериозни проблеми. Нали? Ние не можем да бутнем за сега правителството на Бойко Борисов, макар че имаме такова желание. Не, вие можете, но да го добутате до 4 годишния му мандат. Не може да го бутнем, за съжаление, но Валери Симеонов с всичките си изцепки сигурно скоро ще умъжне на Бойко Борисов да го дърпа за шлифа и ще дърси други варианти. Той не случайно и Илиан Добрев каза, че като се махнат тези, па ще дойде тогава Воля. Той е готов, нали го вижда с гласуването човека, понеже има свален имунитета. Добре е натиснат с две дела, да изпълни и тази роля на патерица. Така че Симеонов трябва да се държи много внимателно под контрол и под лупа, защото прави глупост след глупост. И с тия изказвания вреди не само на правителството на Бойко Борисов, вреди на България и на тия контакти между два славянски народа и между две православни църкви. Така че от тук нататък интересни ще бъдат нещата. Значи трябва много внимателно да се анализират, да се следят в дълбочина. За сега чадърим е европредседателството. Но то бързо ще дойде 30 юни, нали? И тогава чорапа много бързо може да се разплете. И да кажем есента, ако не е некъде по лета на 19-та година, когато са евроизборите, може да има 2-1. А ако път получат гербаджите добър резултат, прогнозирам, че октомври месец, когато са местните избори, ще се проведат по-сочни парламентарни избори, заедно с местните избори. Добре, и последно да ви върна на това. Някой пък може да му е дал тази информация на Валери Симеонов да я оповести. Той едва ли во главена ще оповести нещо, което знае, че ще има последици. И другото, което ви питам, едно време имаше и чингета на държавна сигурност в Българската православна църква. Някои от тях вече не са в не са на този свят, но... В един по-добър свят горе. Ами, тази информация изтече. Нали? Но трябва да питате това православната църква. Аз нямам контакти с синода, защото съм върпортивник на църквата. Защото знам, че... Като наследник на комунистическата партия... Трябва да ви кажа и нещо друго, че първият комунист в света, това е Исус Христос. Със своите дещи Божи заповеди, които ние комунисти ги следваме много стриктно. Да, така е на конституцията. Така че смятам, че църквата, вижте, църквата е много интересна институция. Тя в своята хилядолетна история много пъти е била много жестока. Знаете, инквизицията, колко народ са унищожени, 100 годишната война за пак религиозна основа. Обаче виждате, че тя оживява странно. Като разбрахме, че в последните 4 години, 5, чрез програми правителството осигурило над 140 милиона на Българската православна църква за възстановяване на църкви, на ремонти и така нататък. Аз мисля, че няма и разбира се, нямаше капка съмнение, нито някой го спори от Светия Синод или от Патриаршията, да те го признават това нещо. Но ние не го правиме някой да ни бъде задължен. Правиме го по убеждения и затова казваме, че винаги се съобразяваме и с мнението. И не, на църквата сме зли, но ние съобразяваме винаги, знаете, и с неправителствени организации по много изискваме кръгло място. Колко пъти сме оттегли нещо, което в обществото не се приема. Това си е вашата формула. Виждате нещо... И мисля, че е правилно. Ето, аз съм убеден, въпреки, че ни упрекваха, че се лутаме, че не взимаме правилно. Напротив, защо проба грешка? И дали експериментираме? Не, трудно да управляваш, трудно е да слушаш много мнения, но когато поставиш въпроса не пред двама-трима, които ушким представляват някаква такава структура на НПО, а поставиш въпросите пред всички, правиш кръгли маси. Щяхте да направите Корнелия Нинова защитник на християнските ценности. Добре, че се осъзнахте. Знаете ли, че аз това беше, го казах като абсурд, точно партията, която в онези години забраняваше да не говоря посещение на църкви, не знам, тие сте млади хора, сигурно не сте запознати, но на Велик ден друго забраняваше да се кръщават децата. Аз работех в гражданска авиация, брат ми беше пък летец-изтребител и той така, чак след 90-та година си кръсти, децата му бяха пораснали. Аз още 80-та година тайно кръстих сина си в Сопотския манастир и дядо Владика Варлам, който беше някакъв роднина по линията на баща ми,
Той е кръстник на сина ми. Mm-hmm. В кръщено така е записано. Но го кръстихме тайно, никой да не разбере, защото тогава, по ние години, като работех в БГА Балкан, имах паспорт за целия свят. И знаех, че ако се разбере, ще ми изчезне паспорта. Нали? Така бях положението. И това, което мен лично, знаете ли, как да го обясна, да не използвам остри думи, но вие си представете моето учудване, най-меко казано учудване, когато април месец на Велики ден, 90-та година, видях цялото политбюро, строено тук пред Александър Невски, и начало с Добри Джуров всички се кръстеха. От тогава не мога на публично място да се прекръста, да ви кажа. Права го, бе, когато няма никой. Хубава значка на Ревера, виждам. 140 години. Разбира се, Шипка е един символ не само на тази война, но и наистина на геройски загинали български опълченци. Така. Добре. Ние тогава показахме, че искаме да сме нации и сами искаме да извоюваме свободата си. Да не го забравяме никога. Нека. Добре. Красимир Велчев в предаването Пътърински. Щом в българската църква може да има чингета на държавна сигурност, защо пък в руската да няма на КГБ? Трябва да се отнесете към ФСБ, нали, който сигурно ще видят по-точна информация, защото аз нямам подобна информация. Мен съм проверяли 10 пъти, нямам принадлежност към държавна сигурност. Имаше едно старо правило. Значи по правило не сте ставали тогава, щом не съм ви вербували. Дълбоко грешите. Значи имаше едно вътрешно правило, когато си на висок пост в Българско-комунистическа партия, никой няма право да те разговаря с теб, да те привлича в органите на държавна сигурност. Ние си бехме съвсем отделно и не контактуваме с държавна сигурност. Това, което казвам, чингетата от държавна сигурност казват, че елита на България е бил в държавна сигурност. И ако не те вземат в държавна сигурност, значи не си ставал за нищо. Ако елита на България беше държавна сигурност, нямаше да стигнем до тук. Железният рук на партията са пропук. 90-та година, така че видяхте какъв е елите и как защитиха, нали, тогавашната власт и управлението на Българско-комунистическа партия. Съмнявам се дали са били елите. Само да ви кажа, че уважавам само първо главно висока интелектуална дейност, външното разузнаване, което всяка една държава уважаващи себе си, там работят всички интелигентни, изключително подготвени хора. Ясно. Добре. Всичко хубаво. Всичко хубаво на вас. Александър Пълнов в предаването Пътърински лайф. Тодор Петров снима, а ние вървим по червения килим. Какво си спомняте, трети клас е бил генерал Радев? Там се почна, нали, точно началото на нашето приятелство. Ние от определена дата, но първоначално, нали, бяхме много запалени по спорта. После повлияние. Какъв спорт? Ми тренирахме много бягане, игра на тия уреди, спортните, успоредка, лост. Нали, добри фигури да имате. Еми, все пак, някаква, не е било някаква мечта, да кажем, културизъм и тъй нататък, както се излязнаха. Ма добре изглеждащи момчета. Да. В Славяново всичко говори и лъха на история. Тази успоредка, която виждате тук, е част от историята на Славяново, защото тук, още от най-ранните си детски години, генерал Радев, заедно с свой приятел, са ваяли мускули и тела. Разбира се, неговият приятел разказва, че от любимите хобита на генерала са и това да бъде в планината и да катери трудно достъпни местности. Така че в Славяново всичко говори и, както се казва, напомня за петият президент на България. Много повлия дядо му, дядо Ради, лека му пръс. Той е генерала, на него ли е кръстен? Да. От него придобихме една такава любов към книгите, към четенето. Дядо Ради четеше страшно много книги. Тая книга знаете ли, прочетахте ли, оная книга прочетахте ли, тая книга. Питана тая книги, които сме ги прочели, какво сме разбрали. Да му разкажете. Това са негови били такива начини. И
оттам нататък... Какво четяхте като малки? Това е много интересно. По принцип, от началото се четяха модерно, беше да се четат тия приключенските романи, индианци. Кажете някоя луда история, бурна, която сте имали. Луди нямаше. Възпитани такива хора, които четат. Значи, тук беше борбата за време с него. Имаме тук една местност на около 5 км от това. Кой ще постигне, да. Но целият маршрут е в гориста местност. Кой ще стигне първо да просто да прекършим границата от 40 минути. Да питам и, сега обаче, кой стигаше първи. Е, много ясно. Много пъти той. Признавам си.